Какво си се разтропала? Що викаш? Костадин, имаш ли да ми кажеш нещо? Извинявай. И за какво ми се извиняваш? Еми за това да че ми бучи след малко. Каква е тази полугола жена в къщата? Полугола, не? Къде? Коя е? Ами, на Райчо е. Не е моя. Чудесно. До кога ще остане в къщата? Няколко дни, ама чуй са най-важното. Двамата се женят и човека палачинка отида да живее в Гръцко. Като го видя, тогава ще повярвам. Радвай се, Сиси, малкото зло се изнася. Ясос! Жалко, че мама я няма. Щеш да изхруска с парцалките тая хърбавелка. Костадине, искам да кажеш на тази жена да не се разхожда в този вид в къщата. Защо? Какво е на вида? Прозрачен е. Добре. Аз знам малко гръцки, сега се оправя. Здрастис! Анастасиас! Епимено касапи скасе феномено. Не? Как не, бе? Айде, Коцаки, къде ти е гръцкия? Сега и дваки. Тесалоники. Каламараки, октоподаки. Олимпиакос. Не? Нета не. Не знае гръцки, бе. Сигурно от някаква провинция. Гърцаки. Кризаки. Уиузаки. Не? Костадине, не, на гръцки значи да. Глупости. Аз знам, бе. Само майтапя. Адио! Не, бе, не за това. Просто се размечтах. Какво ще стане, като Райчо напусне етажа? Гледай ти да не се изнесеш преди